Здравейте, скъпи приятели, привърженици на FlashGate. Днес иска да отговоря на един коментар от Десислава Христова, която под едно от видеята попита следното. Много полезно, благодаря. Ще направиш ли видео с насоки и идеи как да генерираме теми за автентично съдържание към клиентите? Мисля, че въпросът е страхотен и знам колко е сложно, по принцип. Но отговорът ми мисля, че ще бъде доста прост. Виж, ако ти създадеш достатъчно количество качествено съдържание, хората ще го консумират. Не ти говоря за 100 блогпоста, не ти говоря за 100 YouTube видеа, не ти говоря за 100 епизода на подкаст. Говори ти за 15, 20, може би 10 дори. Когато ги споделяш, примерно споделяш го във Facebook, ако нямаш толкова хора в, примерно ако е YouTube видео, ако нямаш толкова хора в YouTube, споделяш го във Facebook. Ако е блог и няма толкова хора, които да го читат, защото току-що се започнала, споделяш го във Facebook. В по-големи групи, където хората наистина ще обърнат внимание и ще зададат някакви въпроси. В момента, в който зададат въпроси, ако хората са от точния профил, който теб те интересува, просто отговаря на тези въпроси. Това е първото нещо, което на мен ми хрумва. Второто нещо, ти познаваш бизнеса си. Какъвто и да е бизнеса ти, има неща, които клиентите много често питат. Или неща, които не са им ясни. Каквито и да са те. Всичко това ти можеш да го опишеш в съдържанието, което създаваш. Ако е блог, например. Често клиентите ни питат това и това и това. Решихме да напишем тази статия, в която да ви отговорим на всички тези въпроси или на този въпрос, за да бъде ясно на всички. Или често в сайта не задават този въпрос, решихме да направим това видео. Или пък самото съдържание на сайта, представи си, че искаш да правиш видеа. Самото съдържание на сайта, там по принцип има доста текст, който описва как е започнал бизнеса, кой го е започнал, каква е историята на този, който го е започнал, какви са услугите. Окей? Всяко едно от тези неща или всяка страница от сайта, която е пълна с информация, може да бъде конвертирана и пресъздадена в друг формат. Примерно аудио или видео. По този начин имаш идеи за първоначалното съдържание, което трябва да създадеш, и след това, ако го направиш достатъчно добре, така че да реагират хората, затова има и така нареченото call to action. Когато не само ги подтикваш да реагират с съдържанието, с това, че е добро, а има call to action. Например, мога да ви кажа, окей, всеки, който има определен бизнес, нека да ми зададе въпрос в коментарите с най-сериозните проблеми на този бизнес. Аз мога да разгледам коментарите, да видя кои са проблемите, на които наистина мога да отговоря, защото е логично аз да не мога да отговоря на всички, но да видя темите, на които аз мога да отговоря и да го направя в следващото видео. По същия начин, по който аз съм направил достатъчно видеа, че Десислава, мисля, че се казваше, да, Десислава Христова, да види това видео и да напише коментар под него, който коментар е причината да направя това видео, по същия начин можеш да го направиш ти. И това можеш да го направиш в видео, в аудио, в текст, в формат на текст, в Instagram Story, в Instagram TV, IGTV, по-дълго видео, до 10 минути. Можеш да го направиш в текст върху изображение, което да публикуваш в Instagram, или като стори, ако се предсняваш от камерата или от гласа ти, защото много хора се предсняват от това как им звучи гласа. Има толкова много опции, но най-прекият път за това е: първо, създай качествено съдържание, второ, създай количество и трето, слушай. Гледай какво коментират хората или питай ги. Здрасти, вижда се някой твой приятел, който знаеш, че гледа тези видеа или чете този блог. Абе да те питам, като прочете това нещо, като му даде лайк във Facebook, айде сега да видим, като му даде лайк във Facebook на този пост, ти прочете ли го? А, да, прочете го. Аха, възникнаха ли ти някакви следващи въпроси от това, което прочете? Ето ти го съдържанието. Но това е само в началото, защото след това ти се научаваш да мислиш като потребителя. Ти се научаваш да мислиш като твой собствен клиент и автоматично мозъкът ти започва да създава отговори на евентуални въпроси, което улеснява много клиентите ти. Ето, примерно, ако един наш потенциален клиент изгледа всички видеа в YouTube канала, които пък не са много, сигурно са към, 20,
25, 30, нямам представа. Но ако един потенциален клиент изгледа всички тези видеа, много е трудно всъщност да има въпроси, на които да не му е отговорено. Просто защото той е опознал мен като представител на бизнеса, като собственик на бизнеса, и от историите, които съм разказвал и примерите, които съм давал, той е опознал и начина ни на работа. И от нещата, които съм показал онлайн като примери от свършена работа, той вече знае как изглежда свършената работа. Така че на практика е въпрос на цена, въпрос да се свържи с нас и да видим можем ли да го обслужим или не. Така виждам аз нещата. И това са първите отговори, които ми идват на този въпрос, но мисля, че са много, много практични, тъй като неведнъж съм го правил това за себе си, за мой бизнес, и неведнъж съм го правил за бизнес на клиенти. В крайна сметка това е работата, това е което продаваме. Най-вече трябва да разбереш какъв е менталитета на купувача или на клиента и да можеш да дадеш това, от което има нужда. Добре, можеш да кажеш, типичното, али хората сме задават един и същи въпроси постоянно. Добре, тогава по какъв начин ти привличаш клиенти при положение, че казваш, помагаш онлайн, даваш съвети онлайн и просто помагаш на хората на практика да направят това, което ти продаваш като услуга? Обяснявал съм го в други видеа. Правя го по този начин, защото този, който има свободно време, той най-вероятно не печели достатъчно пари, като да си позволи нашите услуги и в същото време има времето да ги създаде, в смисъл да създаде това съдържание. Може да не е толкова перфектно, но все пак може да го направи. А този, който го гледа, защото търси информация, но той няма време да го създаде, ако е толкова зает, значи изкарва пари. Ако изкарва пари, значи може да си позволи ние да го направим. Толкова е просто. Толкова е просто. И в други видеа съм го обяснявал. Така че, според мен, трудно можеш да загубиш, споделяйки истински неща в социалните мрежи. Напротив, колкото по-истински неща споделяш, толкова по-добре ще стане. Защото част от въпроса беше, забележете, да генерираме теми за автентично съдържание към клиентите. Това елиминира всичко свързано с промоция от тази до тази дата, купете си това или наймете не за това. Елиминира го изцяло. Ако искаш автентично съдържание, трябва да бъдеш човек пред хората. Хората търсят хора. Хората се свързват с хора. В крайна сметка, и в други видеа съм го коментирал, когато има едно лице на един бранд, възприятието за този бранд е много по-различно. Когато просто се публикуват в социалните мрежи неща, които е сътворил този бранд, ако е бранд за декорация на детски рождени дни, може да качва снимки всеки ден и ще идват клиенти. Аз не казвам, че не, определено няма да остане без клиенти, но различно е, когато има едно лице, има една личност, с която ти по един или друг начин ти допада. Защото ако не ти допада, няма да продължаваш да консумираш това маркетинг съдържание. А ако ти допада, е много по-лесно да вдигнеш телефона, да му звъннеш. Буквално докато съм записвал видеа, са ми се обаждали клиенти, които са дошли от YouTube. Между другото, въобще не преувеличавам. Не би било коректно да го пусна във видеото. Знам, че ще бъде много интересно, не би било коректно, когато това се случва, да го пусна във видеото. Но се е случвало. Така че, обаждам се човек, аз здрасти, здрасти, да, познахте, много яко гледамте видеята. Виж, ние сме такава, такава и такава фирма, правим това и това. Идеята ми е това и това. И аз казвам, окей, хайде да направим една среща и да говорим по-в детайли за цялата тази тема. Така че, не го виждам като нещо трудно. Единственото, което ти трябва, за да можеш да правиш качествено съдържание, да ти идват качествени идеи, е вътрешно наистина да го желаеш. Наистина да го искаш с добри намерения. Не просто за да докараш клиенти. Ясно е, че ще докараме клиенти. Ясно е, че ще се продадем. Ясно е, че ще направим пари. Но няма да имаш тази енергия да го правиш достатъчно време и достатъчно добре, за да ти донесе пари, ако първоначално не го правиш, защото ти харесва идеята да го правиш. Точка. Това е... Вау. Направо понякога се изненадвам това колко добре нареждам думите, но това е наистина, което е в главата ми. Това е наистина, в което вярвам. И благодарение на това успяхме да създадем този бизнес и да работим, защото наистина го вярвам. И мисля, че това се усеща. Така че просто направи така, че да се усеща. За каквото и да говориш, да се усеща.